Еко била Игра, Джунейд Мустафа, собствено същия от Чернолик. Трети Викинг, Нева един, Ковачев, Петин от Ремзи, Малко Брамово. Садам това. Голден Хорс, Айден и Свет, Емрин Рефайлин, Малко Брамово, Деник, Гер. Майк Грифт, Фахредин Юзеир, Голден Хорс на братята се единче Ярдинчо Османо цело искра. Ето го и Фахредин Юзеир, дедик, онаната Майк Грифт, изкрадан. Майк Грифт. Веригал еля Били Кинг калди алмис. И китанията му сда. Джунейт, веригал е добила да вече готова. На Ислям Курто Трайнино. Изчакваме и само... Ай, той е готов от лялата страна, виждам, че идват за представяне. Били бой. Та би бегрева. 9, 5, 6. Та би бегрева. Изчакваме и последния кон от лявата страна. Били Кинг, Расим Расимов. Момчета, заповядайте в предстартовия падок. Расим! Уважаема публика, старта на втората гара ще е точно отсреща на съдийската маса. Самет, айде поведи конората. Самет са Сократ, Боил. Тригодишното конче на Боил. Самет Кемал, втори е Фахредин Юзеир. Един от фаворитите е Майк Грифт, Искрат. Веригала Дедик Джунейт Нежет, Айдън и Светъл с Голден Хорс и Викинг с Нева един Ковачев на старта. Втория път също ще бъде финала на втората гара, 1600 метра, Кючуко Орта. Стартът е дален, да, конете тръгнаха група. Майк Грифт, Фахредин Юзеир поведе колоната. Втора е Веригала с Джунейд Нежет, конечето Райнино. Втория път ще бъде финала, уважаема публика. Майк Грифт с Фахредин Юзеир за сега води групата. Кобилата на село Искра за сега, ама имат още една пълна обиколка. Майк Грифт, Веригала, Ига, Голден Хорс, Викинг, Сократ и Били Кинг. Ще бъде лъжа карши, да. Завоюй, граждани. Дикатле. Фахредин Юзеир с Майк Грифт, Искра. Атака имаме от Голден Хорс. Айден и Смет. Излезе на втора, но да.
трета е игра, оспорвано между втория и третия кон. Искра, малко Вранова, Чернолик за сега. Сон дюзле гележек атлар ве... Да бе, голден е! Да, голден! Майк Грифт искра дедик. Фахридин Юзейрон жокеи, ама атака вар Джунейт Ига биде Айден Исмет, голден хорс. Майк Грифт, голден хорс. Майк Грифт, да бе, голден е! Ига. Викин дърденджи. Били Кинг. Сократ. Яша бе, голден. Bu koşuyu yolla bana. Ne oldu? Emrin, ne dedim sana va? Ya birinci ya ikinci. Çok güzel yarışma oldu. Şimdi ilk 3 yerde olan atlar gelecekler. Yine ödül töreni gerçekleşecek. Представителката на Чернолик, тригодишната кодула Ига, Джунейт Мустафа, собственост пак е той. Чекай, голдан йоллайджам, ана. Общинския съветник, господин. Бъйкинджи бизин бегин. Втората гара и така започваме от третото място. Кубила Ига, Джунейт Мустафа, Чернолик. Голден! И Джунейт съответно получава възнаграждението си. Джунейт Мустафа, Чернолик. Кубила Ига, произведена в Иширко от Итифей Грация. За тия, които по-сте запознати. На второ място, жребеца Голден Хорс, Айден Исмет, Емрин Рефи, Малко Вранова. Браво на момчетата. Ашаве, Голден е! Голден Хорс и победителката на втората гара, Май Грифт, Фахредин Юзеир, собственост на братята Севдинчи Ердинч Осман. Ето го един от собствените, ето го и Фахредин Юзеир. Честито да Искра, община Ситово. Ето е победителката. Майгрид, Фахридин Юзеир. Бу йолла мери.